че стана тази хайдутин, хайдутин майко, бунтовник, да тебе клето оставих за първо, че го държавиш. Ах, мале майко юнашка, прости ме и веч прощавай. Аз веч пушка наравих и на глас тичам народен срещу врага си безверни. Там аз за мило, за драго, за теб, за баща, за братя, за него ще се заловя пък, каквото сабя покаже и честа майка юнашка. Нашият православен народ е достигнал до такова гнуснаво, скотско положение, защото аз не знае какво още по-голямо зло може да съществува на този свят, което да го накара да се стресне и протестува срещу своите скотски тигела. Тука се подиграват цимота ти, живота ти, с децата ти, с труда ти и с най-свещените предмети на твоето човеческо съществувание. А ти мълчиш като риба, търпиш като вол, молиш се Богу като най-последния грешник и чакаш второто дохождане на Месия, за да добиеш награда за своите пет вековни страдания. Какво искат от подобен народ? Той е роб и роб безусловен. И аз имам пълното човешко право да го прокълна от всичкото си сърце и душа, ако той занапред остане така равнодушен към своята горчива съдба. Проклете, ако той не възстане срещу своите кръвопийци.